Здравейте хора, добре дошли в моя канал. От много време не съм снимал видеа, защото просто по някой път и времето ми не ми достига и съм много зет, но сега искам просто да покажа точно какви суплементи приемам аз, защото сега от известно време, може би от 3 месеца някъде горе-долу, аз тренирам на чисто, без никакви стероиди и основно ползвам само добавки. Искам да кажа само, че хората, които започват да тренират, не е нужно да използват забранени суплементи, за да покачват мускулна маса и сила, просто трябва да се стремят да се хранят добре и да тренират тежко. И съответно искам да покажа какви добавки за мен са най-добре да се приемат от такъв тип хора, които тренират на чисто, които ще им дадат нужната мускулна маса и ще имат големи ползи от тях, без да си вредят на здравето. Така, нека започнем с първата добавка, която е най-важна за мен. Това е, не знам дали се вижда добре на камерата, това е трибулостерестис, тестостеронов булстер. 1000 мг тестостерон на капсула, плюс, да видя само на описанието, плюс магнезий, плюс салпаументо семена, доколкото разбирам, и цинк. Това е много добро. Между другото, от него приемам по 3000 мг на ден. Следващия кръвистан, който пия, понеже аз преди това бех започнал с Софарма, ето го, на Софарма продукта, Тревистан. Не го правя реклама, просто искам да кажа, че също е много добър, но и цената му е твърде висока за това, което предлага. 60 таблетки по 250 мг на ден. Вие трябва да приемате поне по 6 таблетки, за да усетите някаква разлика, нали, като цяло в напомпване и сила и така нататък. Даже може би 6 ви са малко. Предполагам, че да стигнете до 8 таблетки, може и до 10, зависи до какво ниво сте стигнали, но 6 таблетки е минимума. Някои хора ми казват, че пият по 2 от този трибистан, но с 2 таблетки съм пробвал и да ви кажа, няма никаква разлика, нищо се усеща. Усеща се, когато приемате 3 пъти на ден по 2 таблетки, общо 6 таблетки за целия ден от този продукт. Но както казах, цената му е твърде висока. Аз го пия вече в продължение на 3 месеца и нещо 4 месеца и смятам да спирам с него, защото ми идва твърде скъп. Този е на почти същата цена и получавам 120 капсули по 1000 мг, което си заслужава много повече, отколкото този. Макар че българският Тревистан се води един от най-качествения продукт на българския пазар, като цяло и въобще и в света. Защото нашата билка е много по-добра от индийската и от китайската. Има много по-голям процент на сапонини, което е много важно, но и тук имаме едни 40% стероидни сапонини, които също вършат много добра работа. И цената съответно спрямо количеството е много добра. Така, това е първият суплемент, който за мен е много важен. На второ място слагам витамин D. Той е много важен, защото като цяло, не знам да се вижда добре на камерата, ето го, витамин D 1000 единици. Аз приемам на ден по 2 таблетки, това ще рече по 2000 единици, което е напълно достатъчно. Като цяло той служи за укрепване на костната система, на имунната система най-вече, помага за редица хранителни процеси вътре в организма, които се осъществяват благодарение на него. Той е масно разтворен витамин и както казах, той е много, много добър, за да го приемате, когато имате и липса на слънце. Дори да
да нямате такава липса, нали, на слънчева светлина, хубаво да го приемете, защото той включва, доколкото прочетох, 200 гена, които участват в тялото във всички химични биопроцеси в организма, които се осъществяват. Благодарение на него, да ви кажа честно, аз имах болки тук в лакъта, левия лакът най-много и в десния, но в левия беше малко по-силна болката. И когато започнах да го пия го продължение на един месец, още на втората седмица тези болки взеха да очумяват. И като цяло и се чувствам много по-добре. Здраве, не забравяйте. Така, на трето място бих сложил магнезия, ето го. Това е магнезия, което приемам. Сега ще ви кажа, значи той е по 250 мг на таблетка, значи аз приемам на ден по 750 мг магнезия. Като цяло 750 мг магнезия е някаква средна доза, нито е висока, нито е малка. Магнезия също е много добър за костната система и най-вече за опорно-двигателната система. И не само, по принцип е добър за отпускане на мускулатурата след тренировка, от тежко физически натоварване, като някаква тежка работа, която работите и така нататък. Мускулите се възстановяват малко по-бързо, като цяло запазва електролитния баланс вътре в самата мускулна клетка, не позволява самата мускулна клетка да остава без вода, защото когато една мускулна клетка е останала без вода, съответно и самия мускул стои по-плосък и самите биохимични процеси, като синтеза на протеини и аминокиселини, е много по-бавен. И съответно, нали, трябва да има и вътреклетъчна вода, която е много важна. Така магнезия укрепва цялата имунна система, както всичките неща, и спомага за отпускане на мускулатурата и не само и за отпускане на нервната система след физически натоварване, защото тя има нужда от възстановяване, понеже когато тренирате по-тежко, вие натоварвате и нервната система, не само и опорно-двигателната. Така че препоръчвам силно да пиете магнезия на ден. Това е много добър минерал. Следващия минерал, следващия е витамин. Витамин B6, ето го. Само камерата да го фиксира. Не знам дали се вижда добре. Витамин B6. От него приемам всяка сутрин по една таблетка. Тези неща всичките ги пия сутрин, нали? Витамин B6 е много добър продукт, защото разгражда храната възпроизвежда от храната енергия. Много добър трансмитър е за протеините, които ги разграждат до аминокиселини и ги вкара директно в мускулите. Същото времено и много добре влияе на въглехидратната обмяна, възпроизвежда много бързо въглехидратите към гликоген и използва гликогена за енергия. Много добър витамин B6, който вие трябва да приемате и всеки ден, за да имате много добри ползи, като цяло и укрепва имунната система. Следващия продукт, който използвам, това е преди тренировка. Това е азотен бустер. Моят азотен бустер в случая е на марка USN. Не знам дали се вижда добре. Ето е марката USN. Както всички останали азотни бустери, той съдържа бета-аланин. Бета-аланина спомага за по-доброто нахлуване на кръв към мускулите. Съответно алфа-кетаглутарат, аргинин също има в него, който е същевременно, ето отзад го пише, ето ги съставките, което спомага за напомпването пак на мускулите. Кофеин съдържа 200 мг на доза, което е много добре за фокус, за да се фокусирате много добре в самата тренировка и да имате експлозивна сила. И елцитолин малат също, което е много добра съставка за напомпване. Защото всичките бустери са на един принцип. Те стимулират просто тялото да възпроизвежда повече напомпване по време на самата тренировка, т.е. дигат азотния баланс в нашия организъм. Действието му настъпва след 30 минута, когато се приеме. Хубаво да го приемате на гладно,
за да се усвоят по-бързо самите съставки, а не примерно да се нахраните и да изчакате 10-15 минути и пак да го и да започнете да приемате, защото ако го направите това, вие няма да усетите пълния потенциал на самия продукт, на самия суплемент, на самото напомпване, когато идете тренирате в залата. Затова най-препоръчително, когато се нахраните, да изминат 2 часа приблизително и след тия 2 часа вие да приемате по 1 до 2 дози от дадения продукт. Някои се пият по 2 дози, някои се пият по 1, съответно този продукт се пие по препоръчителната доза 2, но аз пия 1 и повярвайте ми, само при първата доза целия настръхвам. Започват едни такива леки бодежи по самите уши, леко по главата, нали, защото той просто започва да действа. Всички азотни бустери горе-долу се усещат по един и същ начин, но не само, че ви дава нужната сила и енергия да се напомпате в залата. Не е както примерно да сте на стероиди, нали? Не го сравнявайте с този вид препарати, но съответно вие получавате пак добро напомпване. Нужната издържливост, най-вече ви трябва издържливост, за да тренирате добре. Другият плюс на този продукт, според мен е, че с течение на времето, когато приемате по-дълго време, вие съответно ще покачите и мускулна маса. Това са най-важните продукти за мен. Тук не споменах протеина, защото според мен протеина на прах, според мен е важен да се приема, когато непосредствено след самата тренировка, когато се я направите, тогава е най-ефективен, но според мен аз лично предпочитам да се нахраня, да си изям 200 грама пилешки гърди с около 100 грама ориз и 100 грама броколи. Това е най-ефектно за мен, което ще ми даде нужната енергия, нужната храна да се преобърне в енергия, да се заредат самите мускули след тренировка. Много често хората винаги приемат по един протеинов шейк след тренировка, но аз предпочитам, както ви казах, да си наям. За мен това е по-добре. От самата храна няма нищо по-добро. Значи, това са суплементи, това са добавки. Не напразно, това са добавки към вашата диета. Вие трябва да се стремите да имате добра диета, за да извлечете пълния максимум, да се развиете. Иначе без добра диета, каквото и да пиете, няма как да се получат нещата. Това беше от мен. Бъдете живи и здрави. Ако имате някакви въпроси, моля задайте ги отдолу под самото видео. Аз ще отговоря на всеки един от вас. И така, до чуване!